Здравейте на Нове! Аз съм Баци Сандев. Аз съм Стела. А вие отново се с вашата любима рубрика Питай Баце! Баце Сандев и Стела. Хора, имаме една изненада за вас, тъй като страшно много хора от вас ни питаха кога ще има фен срещи? Кога ще има фен среща? Кога ще има фен среща? Кога ще има фен среща? Фен среща ще има на 16 юни в неделя от 17 часа в София в Южния парк, заедно с Николчето и с Васето. Ще има песни, скетчове, снимки, автографи, така че ви очакваме. И това не е всичко. За всички от Пловдив на 22 юни, следващата седмица след фен срещата в София, 22 юни, 12 часа на обяд в Салат Шеф Пловдив. Това се намира срещу Новотел. Ще има надяждане с бургери, килограм и половина бургер, май нещо такова ще е много яко. Аз, Стела, Николчето и Теди, дори специален гост пак ще бъде Васето. Ще имаме обща фен среща. Понеже това все пак е рубриката Питай Баце, започваме директно с отговорите, защото супер много от вас ни питат. Както знаете, официално ходим на вашите рождени дни. Да, истина е. Номер е, къде сте, Елче? Отдолу в описание. Обаче този номер е на парти агенция Яко. Той не е нито мой, нито на Сандев. Ако искате да дойдем на вашите рождени дни, трябва вашите родители да се обадят. А относно в кои градове ходим, защото супер много пак питат, ходите ли, еди къде си, еди къде си, на Луната ходите ли. На Луната за сега не ходим, на Слънцето не ходим, но по Земята ходим. А най-удобно за нас е в София и Софийска област, понеже ние сме от тук, но ходим, ако трябва, и до Варна и до Бургас, просто там е малко по-особено, но все пак не е невъзможно. Е така, Стелчи? Точно така. Ако пък няма как да дойдем на вашия рожден ден и вие искате да бъдете с нас, можете да си закупите от нашия нов мърч «Животът е пародия» от Sunday Habit, който нас страшно много ни кефи. Напишете ви отдолу в коментарите дали ви кефи новият ни мърч, хаштаг «Животът е пародия». Не забравяйте да дадете лайк на видеото, да се абонирате за нашия канал и да натиснете камбанката, ако не сте. Както знаете, въпросите, които ни ги задавате, са анонимни и никой освен мене и Сандев няма да разбере от кой са, така че имайте ни пълно доверие, а сега е време да започваме. Нямам търпение. Така. Знам, че и вие. Здравей, Стела. Не знаех как точно ти го напиша, но има едно нещо, което страшно много ме мъчи. Имам сестра, която е по-голяма от мен. Добре. Така. И тя си има приятел, но аз страшно много харесвам гаджето на сестра ми. Мале, всеки епизод на Питай Баце става все по-драматичен и все по-драматичен. Виж сега, след като сестра ти е по-голяма от тебе и ти си по-маничка, най-вероятно изпитва... Ама тъпото е, че тя не е написала колко годишна е, нито сестра. Еми да, но пише, че сестра е по-голяма от нея. Аз предполагам, че тя е на 12, сестра е на 15-16. Да кажем. Примерно. Да кажем. Според мен е някакво моментно увлечение към гаджето на сестра ти. И мисля, че то няма да продължи дълго. Все пак тя ти е сестра. Виж сега, ако сестра ти и нейния приятел много се обичат и са щастливи заедно, според мен ти си замълчи и не казвай на никой. Опитай се просто да спреш да мислиш за него и да продължиш напред някакси, защото ще е много кофти. Все пак той е гадже на сестра ти и ти да му кажеш на него или да кажеш на сестра ти, просто последиците от това, което ти ще признаеш на тях, може би ще бъдат доста кофти и доста гадни. Ти трябва да се опиташ да спреш да мислиш за него, просто да си намериш друго занимание, с което да не мислиш за него. Опитай се да ходиш на танци, на рисуване, на пеене. Абсолютно съм съгласен с тебе. Значи, по принцип това е много кофти, защото тя какво е виновна са, че го харесва. Да. То човек не може да контролира чувствата си и са кой харесва и кой не. По принцип, да, права си, по-добре въобще даже не го мисли, знае, че не го харесваш. Не, не го харесваш, защото това е кофти и за сестра ти, и за него. Плюс това ти си по-малка, той може би е 5-6 години, 7 по-голям от теб. По принцип възрастта няма значение, но нали... Успех! Може да ни пишеш какво е станало. Продължаваме натам. Здравейте, Баци Сандев и Стела, много ви обичам. Ние също много ви обичаме и ви благодарим за голямата подкрепа. Има едно момче, с което съм приятелка от около година и аз много го харесвам и искам да му кажа, че го харесвам,
Но ако му кажа и той не ме харесва, да не стане така, че после да не сме приятели и ще е неловко да се виждаме, какво да правя, за да му кажа да или не, няма точки, запетайки, слагайте понякога, за да знам как да чета. Значи тя харесва момче, на което... На се чуди дали да му каже, че го харесва, защото пък после да не стане неловко. Най-добре е човек да бъде искрен в каквато и да е ситуация, каквото и да се случва. Трябва да бъдеш себе си, да бъдеш искрен. И почти винаги директен. Са има случаи, в които може човек да си замълчи. Има неща, които да, човек трябва да премълчи. Да имаш граница, но когато останете двамата, по някакъв начин, са вече ти ще си го измислиш как точно да си останете двамата. И кажи, аз те харесвам, ти си много готин. Просто кажи си му го директно. Са не знам точно с какви думи, но признай му, харесвам те, готин си. И вече той ще ти каже да или не. Ако да, честито. Ако не, не мисля, че ще бъде неловко. Даже той може би ще се почувства леко кофти, но пък каквото иде, това ще отмине. Аз съм на мнение, че когато харесваш някой, ти трябва да му признаеш чувствата си, за да разбереш дали от срещната страна също има някакви чувства към теб. Иначе ще се тормозиш и ще го мислиш постоянно. Абсолютно. Когато харесваш даден човек и ти му признаеш, че го харесваш, но пък той не те харесва, ти вече ще знаеш, че този човек не те харесва и ти ще спреш да мислиш за него. Да, може да ти е гадно ден-два. Да, успех и ни пиши какво е станало. Продължаваме натам. Чувствам се гадно. Защо трябваше да се случва? Щяхме да ходим на море за 2 седмици, което чаках ден за ден и нямах търпение. И в последния момент нашите ми казаха, че няма да ходим, защото съм ги ядосала. Толкова ме е яд и съм бясна и не знам какво да правя. Просто ще си седя и ще си рева като ненормална за едно море. Help me. Виж сега, ти не си написала защо си ядосала вашите и какво точно е станало, но според мен... И на колко си години не си написала. Моля ви се, хора, пишете си годините, защото има разлика ако си на 6, ако си на 16, да, и на 26. Точно. Ще ходите на море, а вашите просто са се опитали по някакъв начин да те накажат и ти да се получиш от грешките си. Понякога е хубаво ние да се вслушваме, не понякога, а е хубаво да се вслушваме в думите на родителите си, защото те са хората, които ни мислят само и единствено добро. Те просто искат да ви помогнат, защото ви обичат. Така. Значи, според мен, малко кофти разсъждаваш, защото дори да не отидеш на море, както каза и Стела, грешката си е твоя. В много случаи родителите са несправедливи и те грешат все пак, но в повечето случаи родителите са прави. А според мен, наистина извини им се или се опитай да си поправиш по някакъв начин грешката, а прави така, че те да видят, че ти си достойна, така да им се вдигнеш пак в очите и да се поправиш. Обаче не дей с това, че ще си ревеш, ако не отидеш на море и така нататък. Много по-важни неща има от едно море. Има хора, които няма какво да ядат реално. Така че така някой като ми каже, че плаче примерно, че не съм купили iPhone или плаче, защото не е отишъл на море. Това малко ми е така, кофти ми става. Наистина, независимо дали сме деца или сме големи, трябва да оценяваме абсолютно всичко в живота, нищо не е даденост и каквото имаме сега в момента, утре може да го нямаме. Продължаваме. Имам един малък проблем относно любовта. Имам си едно гадже в Благоевград. Поздрави на всички в Благоевград. Доскоро знаете, че бяхме там. Сега вече сме на едно друго място. Нарочно не казваме къде сме, защото те много от вас знаят къде сме, но по-добре да не се знае, че става едни серенади. Дълго и широко. Едни серенади пред къщата. Имам си гадже в Благоевград, но проблемът не е в това. Проблемът е в това, че той ме отбягва. Аз му звъня, той казва, че ще ми звъне по-късно. Минават 2 дни. И пак му звъня и всичко започва от начало, а той твърди, че ме харесва от 2 години. Вече осъзнах, че вече не го харесвам, обаче не искам да го късам, защото преди 1 месец късах с друг. Писах му, защото се е подстригал, а той първия път не ми отговори, и той от Благоевград, само че дойде момент, в който той прояви желание да ми отговори, и то не каквото идея, а с многоточие и ме блокира. Но имах и друг профил, му писах оттам, защото ме е блокирал, не че не знам, и той още не ми отговаря. Много е сладък, помогнете ми. И за информация, аз съм на 12 и другите са на толкова. Чакай сега, защото в главата ми стана някаква въртележка. Значи, тя има гадже
от по-малко от месец, защото преди това иска с друго момче, което е обидило. Сега тя има гадже, което е отбягва. Което е отбягва, тя не иска да го къса, но харесва друго момче, което пък. Което тя му писало там, че е сладък. Така да, той е сладък, тя е, и той я е блокирал. Тя, да. Тя всъщност харесва двама, ходи тя с един, си има гадже, тя си има гадже и харесва още един. Пише на друг, че е сладък, за прическата той я е блокира. И добре, иска да й помогне, така ли? Според мен най-правилно е, когато си имаш гадже все пак, да си с него и да си харесваш него. Ако харесваш друго момче, на което пишеш, просто скъсай с предишното си гадже. В крайна сметка, след като твоето гадже не те харесва и те отбягва, просто не бъди с него. Защо трябва да караш да си някой да е с теб на сила? Остави го и не се занимавай. Това беше за днешния епизод от Питай Баце. Всяка седмица очаквайте нов епизод на Питай Баце. Ние се обичаме, обичайте се и вие. Баце сам дефи стела.